Здравейте, скъпи мои, на канала Magic Soul. Сега искам да направя едно видео на тема Тя замести ли ме в сърцето ти? Тя замести ли ме в сърцето ти? Ще направя два варианта, които са така за дамите. Определено тя замести ли ме в сърцето ти? Тегля вариант номер 1 и сега ще изтегля вариант номер 2. Вариант номер 2. Така, изберете един от двата варианта. Тя замести ли ме в сърцето ти? Така, започвам с вариант номер 1. Не мога да спра да мисля за теб. Много интересна карта. Четенето започва доста интересно за вас, мили мои. Така. Тя замести ли ме в сърцето ти? Сега. Ох, мили мои, тук виждам определено, че този човек е искал трансформация в любовта, определено. Искал е да се приключи с нещо и да започне нещо ново. Ако знаете, че този човек има партньор в живота си, вече в семейство с някой човек, то този човек се чувства самотен. Определено едно чувство за самота. Този човек е концентриран върху своята работа. Или може би се опитва чрез работа да ви забрави. Да спре да мисли за това, ами ако бях останал. Ако бях взел нея, в случая вас, какво щеше да стане? Дали съдбата щеше да бъде по-различна? Този човек е фокусиран върху финансите. Виждам го определено. Възможно е да пътува този човек много. Така да мисли за стабилност, за семейство, ако има вече такова. Той мисли за семейството си определено, но не може да си избие от главата една любов. Една любов, която според този човек е била илюзия. Една любов, която го е наранила. Дали тази жена е успяла да ви замести, мили мои, то бих казала, че не. В вариант номер 1. Защо не? Защо не? Защото вие сте били императрицата за този човек. Вие сте били и сте много интелигентна жена. Жена, която е по-специална от другите. Разговорите с вас, нощите с вас, страстите с вас. Този човек е мечтал за семейство с вас, мили мои. Мечтал е за семейство. Наистина страшни такива мечтания за това да ви има, да бъде с вас. Много силно го привличате този човек, като един дявол го дърпате, разбирате ли? Как да ви обясня? По вечерно време този човек мисли много за вас и разсъждава така много. Много мисли. Защо стана така? Защо има раздяла? Защо? Защо приключваме? Защо? Какво ни достигна? Какво? Тук става въпрос за едни кралици на пентаклите, едни императрици, едни стабилни жени, майката на децата му. Той се е представил такава любов. Ох, изпадаха ми всичките карти.
но изведнъж едно обесено положение. Не, мили мои, тази жена, за която питате, ако има жена в живота на този човек, макар че тук не съм много убедена, че има друг човек в живота си, вие за него сте звезда, сте много привлекателна жена, императрицата, стабилната жена, но този човек се самоограничава към вас. Този човек се самоограничава към вас и това е един човек така показва ви една студенина най-вероятно, или нямате комуникация с този човек, или този човек е доста така в въздушните зодии. Не знам, просто определено виждам тук, че този човек не може да ви замести, мили мои. Не може да ви замести. Това виждам в вариант номер 1. Вие сте вие и всяка друга е просто някоя се преминаваща в неговия живот. Така, случайни, така да го кажа. Точно така ми дойде. Случайни жени в живота на този човек. Това е, което виждам за вариант номер 1. Нека видим сега за вариант номер 2. Какво ще кажат картите. За вариант номер 2. Обичам те безгранично. Обичам те. Много хубаво. Значи този човек, тя замести ли ме в сърцето ти? Не. Тук, мили мои, също не виждам да сте заместени. Тук по-скоро човека се самозалъгва. Може би, ако е в взаимоотношения, тази жена остава той да я превъзхожда дори, той да я лъже, той да й казва колко е стабилен, но тя да знае, че всичко това е един прах в очите и в крайна сметка този човек ще си тръгне, защото сърцето му е някъде другаде. Определено виждам тук едни императрици, които си стоят така в живота на този човек с едни такива вътрешни борби. Тази жена не е успяла да ви замести. Ако знаете, че има друга жена, то този човек постоянно спори с нея. Готов е така да я остави. Да я остави тази жена, така като виждам тук в този вариант, защото този човек е в едни иллюзии. В едни иллюзии, отново за страсти, тук вариант номер 2, като във вариант номер 1, този човек, примерно там може да се чувства, че е стабилен, че има пари, да превъзхожда жената до себе си, така да се чувства, че той я превъзхожда. Нещо, което при вас някакси не се е получавало. Някакси вие сте го превъзхождала, някакси вие сте била огнената жена, по-стабилната жена, така да го кажа. Този човек определено не сте заменима за него, така да го кажа. Може да има човек в живота си, да присъства някаква любов в живота му, но мислите му са някъде далеч, не там, където се намира в момента. Има се страсти, има се идеи за обяснения в любов, в интерес на истината, отново към огнената жена, към жената, която изключително много го привлича. Възможно е да сте в огнените зодии и да сте отново така на разстояние от него. Огнените зодии са Овен, Лъв или Стрелец. Тук излиза един стабилен крал в земните зодии, Телец, Дева, Козирог.
за момента човека също виждам, че във втори вариант се ограничава някакси, защото не е взел на 100% едно решение, ако сте в тройни конфигурации, как всъщност да направи нещата, че да бъдат за всеки справедливо. Ако нямате комуникация, защото тук виждам, че няма комуникация, то защото вероятно взаимоотношенията са станали твърде уморителни и за двама ви. Не, мили мои, не сте били заменени. Вие сте жената, която е като висшата жрица. Тайната жена, тайната в мислите, жената, която винаги ще остане там като една тайна. Да, тук виждам любовни триъгълници определено при вас, но този човек някакси тази жена не е могла да ви замести. Просто този човек е там един голям манипулатор, манипулира ситуацията, показва, че е много мъдър, но този човек всъщност така в мислите си е съвсем на различно място. Това е, което ми излиза при любимата жена. При вас, мили мои, това е четенето, което... това е прочита на картите, което аз виждам. Надявам се да ви отговаря, да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте, споделяйте, коментирайте. Много ще се радвам, за което оценям абсолютно всеки един коментар, всеки един лайк. И ви благодаря изключително много, че сте с мен. Разбира се, това е общо четене. Ако желаете лично четене, може да го направите, като се свържете с мен на посочения телефон под всяко едно от видеята ми, скъпи мои. Желая ви успех, мили мои!